твоите горе-долу и твоите са така някакви процени. Да, ето така горе. Добре. Чекай, да ме подсетиш после. Кой бега? Кой не бега да отвори? Те това. Те за това да ме подсетиш да го свалим надолу. Къде надолу? Я направо съм го дигнал в въздуха, бе, човек. Майката си е бал. Мисля, е тука. Гледай колко много фърчат тук. Виж ли какво? Това се е било лепнала табличката отпред. И аз съм го дигнал. Ама като гледам, може би и по-добре, не има влага. Чакай да вземем да пуши. Марално свършиме май изпушенето. Нема нужда. Що? Еми готово. Аз мисля, че си го отвориш. Дъното е чисто. Много хубаво пуши това дърво. И моите така се излезна. А Тимула вече се измери с Томи от... И моите така са се излезна.
Сега то ли? Само да го свалим, да видим долу-долу. Пашеш за ламарината. Чакай за ламарината. И го оставяме. Чакай да вземем пушалка. Те сега е по-хубаво времето и са по... Леко. Не. Сега ще го видим. Тук има, от краищата има. Я дай само за малко да е покрай мен. За всеки случай. Да отворим една от средните пити. Да видим какво е. Нещо звучи много, ама да е без майка, не знам. Не мисля, бе. И не мисля, да е bizarre. Мед има, гледам не е пипнал от запасите. Крайната пита има. И тук има венец догоре. Да видим колко има в крайната. Ти по какво познаваш? Ами гледаш отгоре. Не виждаш. Не са почнали се го тук. Ама я ще ни помогнем. От тази страна, да, аха. Има доста мед остана. Я виж четката некъде. Четката? Май не сме взели. Чакай. Стой, дай това питата аз. Тук. Ама не трябва много така да ги дразним, ама в смисъл ние имат, за да ми очистят пити. Сърдити ли са? Абе, че се сърдат, къде че да се не сърдат. Охо, вие направо нямаше смисъл, бе. Он си е направо на вора. Какъв смисъл? Виж го. О. Нямаше смисъл, не има. Най-леко се ядоса. И те трябва да се е ядосала и е готова да ме жвръкне. Я? Само да видим дали че бега. Бега. Ма нещо са нервозни, бе, човек. Може и да не има майка си на Не мисля, бе. Просто от времето. Не знам, това е много така. Но виж колко много пчели как да немат майка. Има, мой ден има, не знам, какво се случи. Сега ще видим. Я не съм ги прослушвал това, ама има доста мед. Направо може и да няма, всичко е извенало отгоре. Не знам, сега ще го видим. Така става, кога няма майка. Не знам, сега ще го изгледаме, нещо много са. И вентилират заради пушки, чакай, не ги пуши, как да видим. Може и заради пуша къде? Ще видим сега. Що я до сега не ги пуших. Бучат някак си. Това ме притеснява. Всичко трепти, всичко бучи, нещо работата не е на добре. Най-много ги присъедини към другия кошер. Отгоре ония.
Защо не се помъчиш да намериш майката, да видиш? Ами, ще го поизчекам, ако е по-натам няма. Аха. Значи това всичко бучи и си е бал майката, а оня нади него. Ще видим, че му сложим една решетка и... Да не би, понеже он е бил заради него и затова така да реагира сега. Сигнала да има отгоре друг. Че му сложим, имаме една табела, сега че видим какво ще стане. Ако не, он ще се присъедини към другия. Не. Пило ли виждам там в Къде? средата? Чекайте сега, че видим яйца има. По средата там, имаше някакво. Така за майка. Чекай на слънцето да го... Лъснати килийки имам. Но... Направим един друг трик, като е такава работата. Ти сега не можеш да си сигурен. Не мога, значи не я виждам. Ама хубавото, че имам една решетка. Она ми остана, че бех направил. Нема ли да се нападнат зимно, ако почнеш? Значи я ще отделим малкото да свикват. Мале. Нема майка. Виж колко маточници са създали. Къде? Те това са маточници. Тия Нямат. там. Сигурен съм, че нямат. О, може да го обединиш тогава. Така и че направим. Така че е работата. Защото сега пак може да идват студени дни. И по-друго е по-добре един як кошер, отколко не направо си е. Има да го мъчим. Те всичко бръмчи, всичко бучи, а они че оправят. А то отдоле е по-силен. При липса на майка, че виждаш какво всичко, че се оправи. Що е умрела майка? Не знам. Значи може да е прищива, може нещо, кога съм зазимвал. Те ще толкова време седат без майка. Пак са оцелели, бе. Може и зимата да умре, не знам. Чекай само нещо, че ми се видя. Това си медве. В принцип не прекъсва така килийки, но... Руснаците го правят доста интересно, да ти кажем. Как? Слагат един найлон и тук кюшето е празно. Как така кюше? Значи... остават малка дупка. Да. Сега, че направим следното. Тъй като... Мислим, че няма да има въобще трепане с това. Ама да не... Ние правим да... Уни, че мият през решетката, ако трябва, че се окачат горния при другите. Ти имаш ли решетка си? Имам. Няма ли да се нападнат взаимно с уния? Не, значи тия нямат миризма на майка. И направо... И даже ще ги нарапам някаква пита. Да наберем. Хубаво. Сега не мога всичко да е окей, нали знаеш? Ама па иначе са силни да е зверовата, не са зверо. Ожили ли? Не, тръча ми по ръката. Мислех, че като неят, майка че ме издъпа. Те сега дипчех по-хубаво времето. Тежа тава по принцип. Щом се оцеле, мога да... Щом има тия маточници, не е на добре работа. И всичко се чеплези горе. Виждал ли си ги така твоите? Не. За първи път виждам.
така да пърхат с крилца. Отивам да вземем дъно по мглаите. Досаха се. За утре какво го дават времето, бе? Леко да се влуши. Днеска ще е най-хубаво. Добре. После от среда на там пак ще да бъде топло. Само че да вземем малко ликия. Що? Аха.
Значи слагаш ракия, за да се уеднакви миризмата. Ама по принцип те са без майка. Те сега ги дават руснаците, гледах хлипче. При 10 градуса направо ги събира едни с други и няма да се трепоса. Ето е да има малко жертви. Важното основната цел В смисъл да не е тук майката. Просто аз не я видях, но за всеки случай да останат мислим, всички че- живи. мислим, че щом има маточници и ти ги виде, всичките са нервозни, Да. което не е добре. Те може би затова са оцелели, защото отгоре имало друг кошер. Не знам точно майка. какво е, но те, че минат през този корпус. Я тук имам рамки, къде по-високи. В смисъл ги слагам, да има пространство. Това мет ли? Абе, то съм го напекал да се разтопи. Аха. И сега, че го натицвакам тук. Това пита не е добра. Изядено. Абе, някакъв мишок май е От влезнал. мишки. Ми се струва. Окей. Право. Това ти си го продукция това? Да. В смисъл, да. Такова. Абе, по принцип да ги намажем, ама нещо се е много стегнал. Даже ще го оставим тук. Те така и аз ги оставих моите. Не, по принцип не е много добре така, ама... Като е топло, те могат да си циркулират. Да има някаква пита, те че полезат нагоре. Днеска 12 ли е? Или 11? Януари 2015. Ами, те да го знам. Какво са? Едно от двете. Те баш сега това се такова да има. Какво? Нападнаха да Не, захранят. виж, че са кротки, не мога да кажем, че сме... И... Да намажем малко с такова. Ето идва една да му хап. Не, бой се. Ето тук тази залепа. Абе, направо, какво че оставям това тук? Не има предостатъчно, не че се чуят Аха, къде е има, да да. такова. Виж, няма да се... Само, че намажем още малко да капне тук. Малко съм отрепал няколко. Ама не че си ги оправят. Ето тук една залепна. Не, че изчиста другата, че й помогна. Една бие апарат да го ожили. Иска да ожили апарат.
Че искат, не искат, това е. Сега зимно време пиво така нема. Та... Какво ще правят до пролетта? Я Се чакай да го- обединят. О, ние още сега че... Опа! Се обединят. Вече няма да ги такова. Само такива май нещо трябва да ги правим. Май моля да ги натиснал. Трябва да ги преминем през фризера. Какво то? Това е дън, като го махнем и направо го слагам върху това. Аха. Рекията. Тук беше алкохола отява. Така, хайде да ги кадим и на тия, че ги разнервим малко този алкохол. Сплотява, бе. Добре, при всички случаи става. Рекията оправя работа. Чакай само да го сложим така, да фанем от тук. А то горния дали има майка? Да, Ти си го гледал? да. Аха. А сега и тек малко ще ги свакнем отгоре. Казваш, алкохола сплотявал. Да. Они сега малко се нерват, ама това е положението. Нервни са, викаш. Нервни, това е положението. Дай пушалката да малко да ги успокои. Слушай. Сега даже че ще чудим стали да я слагам или да я не слагам. Храната. Я добре направи, че я разцепи. Направо съм омаза като прасе.